За вече хора. Това е... четвъртия клип. Да, четвъртия клип на Your Hive. Днес ще минаваме предпоследното и последното. Е, това е последното явно. Сега е време за предпоследното. Време е да видим какво ни е приготвило предпоследното. Impossible. О, много е impossible. Много яки музики има тая игра. Ой, аз до 15 септември, след като мина, ще ви разкажа. Така. Намалих малко звука. От 15 септември до 15 септември ще качвам клипове всеки ден. Но след 15 септември вече само събота и неделя ще качвам. Може по два клипа на ден, не зависи. Гадни купчета. Иначе, знаете колко съм добър, можех просто да съм най-добрият паркурист, но не. Те решиха тук да ме прецакат. Трудно, лесно, но... повече трудно. Там трябва двоен скок. Неща, колко готини музики има играта. Нивото се казва I am sorry. Наистина. Така сме много по-бързи, като скачаме и падаме. Този път скачам. Хубаво, че сме под вода. Иначе game over щеше да е. Никой това не може да го прескочи, дори с голямото човече. Най-гадното. Много е гадно. Това не се казва. Мор. Това гъли. Гати гъто. Чакаме сега. Ето така. Айде. Няма да преминавам. Ха-ха-ха.
Не, ще си остана тук. No! Не! Край. Айде, край. Това е читърско тук. Гадост! Това е невъзможно. Това ниво сякаш ще направи на времето да ти свърши. Е така. Така. Айде! Разгледай. Да, това ниво е направено времето да ти свърши. Да! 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 Та игра ще ми докара инфаркт. Ето, какво ви казвам? Сините те правят да си наобратно. Това и в миналия епизод го казах. Може би вие вече го знаете, а пък аз не. Така че сори, ако го казвам за някой си път. Еми това как тогава? Явно това трябва да се прескочи с двойен скок. Не? Не, това е невъзможно. Да, това е невъзможно, доказано е. Това си има някакъв тайн метод да ти се минава. Схванах го! Схванах метода. What? Аз трябва да падна на шиповете и тогава да скоча, така ли? Ето така се прави. Схванах муцаката. За 2 секунди го минах. Лари или вари? Много странно. Ама гледайте колко е читърско това. Ти тук трябва да минаваш 84. Общо време ми е трябвало, за да мина до 9-то да стигна. 85, 86. Вижте колко доста време е отнело. Това е много читърско. Ето, знаех си, има купчета. Това ако няма купчета, ще е чудо. О, да. Не, протеин. И на тин. Сега вече не е толкова забавно. Но откъде се минава? А, схвана го. Айде, просто да скочи. Така. Ако тук вече имаше купче, щях да побесня. Минахме го. О, яко. Арена X ни е отключена. Последното. Време е. Само не ми кажа. Не! О, благодаря ти. What? И преди малко ли беше така? А, не! О, жестоко! Вижте, значи това е последната. Сега ще играм на предпоследната ли? О, това беше друго.
Вижте колко готино. Ето, нали, тук беше стеничката. Сякаш стената се е махнала. И ето това ниво. Супер. Много готино направени. Ето Арена X. Е, това да... Те факъм. Гадна игра. Хора, вижте, това е невъзможно. Невъзможното ниво. Не, това е невъзможно. Ето, това е невъзможно. Ти трябва да си читър. Да, първо ниво, даже аз не мога да го мина. Какво става за второ? Даже. Вижте, точно там да стигна и падам. Тук да имаше някъде, където да се хвана. Няма такова нещо. Вижте. Ето. Това е читърско тук. Ти трябва да си професионален читър. Това го минеш. Да знаеш всички читове. Не. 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 Това. Аз знам това, това, този бутон, какво ще направи. Знам го отлично. О, разгеле. Да, ето, там ще ни го отключи, така че да паднем. Ето така. И сега е така. Разгеле. Успяхме. Успяхме. Фак. О, яко Арена X е от всички нива. От... Супер! Тук е готино. Тук ме кефи. Е, ще успеем. Ще успеем, вярвам. В мене. Ще успеем. Последната секунда. Успяхме. Ще го минем. Не, първо бутона. Бутона. Вярвам, че първо бутон се цъка. Ето. Сега да си хо... Так му бях взел ключа! Гаки! Тук трябва! Да си много бърз! Невнимателен! Това е невъзможно да си бърз и внимателен. Това е като олио и вода. О, виждате ли, къде бях? О, така. Още 3 секунди. Ще успеем. 2 секунди, но успяхме. Браво. Е, така се прави. Беше малко тръничка, но успях. Тук не бива да скача. Фак. Фак. Няма да успея да го мина на време. Де. Ще ми отнемат поне 2 секунди. Ето. Трябва да умреш, за да вземеш ключа. О, аз забрах, че тук имаш колкото си искаш джунтове. Мина то. Остат още колко нива. Пет.
до минаването на нивото 5. Най-мъчително ми беше второ ниво, където още нямах двойния джумп. И първо също. Бяхме много мъчителни. Но не вярвах, че ще мина играта. Имам си планове. Сега искам да я минам. Купих си една игра, която ще си я снимам на клипове. Надявам се да ви хареса. Доста интересничка на мен истории. О, тук ако бяхме големи. Щяхме да сме бързи много. Така, сега тук. Така. Мина то. О, да. За тая игра е нужна изключителна концентрация. Навършване е много гадно, те ти стрелват. Да си по-бърз. Мина то. Май това беше второ. Не, това беше не знам кой. What? Това е игра. А, да, това го играхме. Много добре си го спомням. Това ниво. Или пък не сме. Да, разбира се. Айде бързо. Факт, тук е така и сега така. Още 9 и 10 и край. Ще те видим. О, поне е това, пак се движим, а не сме залепени. Мразя ги тия. Ем да си залепен. Ем и да трябва да прескочиш дълго разстояние. Ще успеем. Само като си ходим, ще успеем. Минато. Десето само и го минаваме. Айде. Десето ще е лесно. Надявам се. Така ще успеем. Да, лесно. Знам къде е, дори се крие. Чак. Да, ето, разбира се, че там. Бях на косъм да умра. Мина то! Последното ниво отиваме сега. Нищо не става. О, за 90 секунди точно сме минали. Това ли беше финала? Да? Games. Правят много хубави музики. Първи левел те са направили. Първи дел. Да, добре. Ми добре, хора. Смятам това да бъде от този клип. Надявам се да ви е харесала играта. Успяхме най-после да я минем. Но не успяхме. В следващия епизод ще се опитаме да отключим заключената врата. Надявам се да ви е харесало. Знаете, ако ви е харесало, какво да правите. Струшете лайк бутона. И можете да се абонирате, ако не сте се абонирали. Така ще гледате всички мои нови клипове. Беше ми приятно.